Здравейте, аз съм Жасмина, вие сте 555 ран си видео и добре дошли днешното видео. Както се разбере от заглавието на видеото, правя уточнение, защо имате видеа в понеделник в 6 часа. Вече ще имате официално кратки видеа всеки понеделник от тук нататък до края на тази година. Дали това ще продължи от януари до края на 2024, зависи изцяло от вас. Ако искате да има още такива кратки видеа всеки понеделник от 6 часа, може да харесате видеото и да се абонирате за канала ми. Също така може да ме последвате в моите социални мрежи. Линк към тях ще има долу в описанието на това кратко видео, както и на всяко друго видео. Също така в петък качванията си остават точно в 6 часа до края на годината. Ще си има редовно качване. Няма да изчезна както изчезнах миналата година. Всичко от тук нататък ще е по-редовно. Това зависи, разбира се, изцяло от вас отново. За да има още видеа, трябва да харесате, да се абонирате и да ме последвате в моите